се представиш здрава ръка, човек трениращ на 67 години. Казвам се Владимир Русев, роден от свободно родени в България родители, суверенни такива, професионален военен, завършил военни училища, работил в армията и на много други места. В момента от години работя в една международна организация. Отделно от това имам компания, която се занимава с охрана в зоните на военни конфликти. Няма значение. Ние сме пазили включително Сорос. Защото плащат ми, пазя го. Плаща на американците, те ме наемат за подизпълнител, защото той идва на територията на бившия Съветски съюз и тук няма кой го пази, защото те не могат да дойдат с оръжие. Аз уреждам на всички държави да го пазят въоръжени, обучени мъже и разследване на пране на пари, на всякакви измами застрахователни, каквито и да е било, включително корпоративен шпионаж, които всички са, работят, лъжат, крадат един от друг. Ние разследваме тези неща и въздаваме справедливост. Сега, само едно уточнение по повод на това, което казах. Тя ще го обясня подробно, но аз няма да върна парите. Но ще обясня народа как можем да си върнем. Върнем. Да, да се върнем. Грешка моя. Да. Сега искам малко да стане